вече се прибираме. Много хора не знаят как да готвят ориз. Здравейте, днеска сме в парка и питаме хората как варят ориз на крина. Колко пъти с баба си говорите с Вайбъра? Често казано, много рядко. Колко време варите ориз? Никога не съм варял ориз. Здравейте, обичате ли да варите ориз и в какво съотношение варите ориз? Обичам да варя ориз и обикновено 1:3, така беше от едно време. Да. А вие помагате ли на съпругата си, когато готви? Разбира се, че помагам в яденето. Така. Вие обичате ли да варите ориз? Аз варя ориз само когато се налага. Обаждате ли се често на вашата баба по Вайбър? Аз се обаждам на баба ми по Viber, по Messenger по-скоро. И също я питам някой път как да направя ориза. А вие обичате ли да правите сутляш? Аз мляко с ориз не съм готвила, само баба готви. Баба ви да ви отговори как го прави. Заповядайте, заповядайте. С крина ориза е много хубав. Заповядайте. Крина си е крина. Приятен ден на всички!